Медиците на спешна помощ бързат за спешен случай в столицата. Подаден е сигнал за изпаднало в криза 19-годишно момче с тежък диабет. Линейката спира на адреса в центъра на града, но на велоалея. По закон, колите със специален режим имат това право, когато спасяват живот. Три са така спешните институции, които имат право да извършат паркиране, където е най-адекватно в зависимост от ситуацията. Това са екипите на спешна помощ, на полицията и на пожарната. В това време велосипедист е минавал по велоалеята, попречила му е линейката да мине. Опитал се да изплаши екипа, като ги е предупредил, че брои до 3 и ако не махнат линейката, за да може да мине с колелото си, ще нареже гумите. Шофьорът му е обяснил, че няма как да стане, защото са на спешен адрес. Тогава той е брои, казва, пи 2-1, вади 30 см нож и го забива в гумата на линейката. Спешните медици се разминават с оплаха. Целият ден екипът е давал показания в полицията. Автомобилът също е извън строя. Негативите са, че при 18 екипа работещи вчера, които подчертавам обслужват 3 милионен град, ние се лишихме от един екип и станахме 17. Можете да си представите как 17 екипа могат да обслужат 3 милиона град. Да не говорим, че тази линейка се изважда от строя, защото това не е частен автомобил, нали, да се смени гумата. Има си процедури, които забавят продължаването на експлоатирането на тази линейка. Издирването на велосипедиста, извършил вандалския акт, продължава. Очаква се линейката да бъде отново в движение едва утре.